потребители на YouTube. Аз съм Dark 124. Аз съм Жакера. Така. Не се играем. Добре, подставите. Добре. Аз съм много добър. Само хит. И според ме мисля, че съм хакер. Да, али те ще татуе. Надявам ти пой виждат, че дали си хакер или не си. Аз къде си има? Ами не всякъде има. Видя ли ме? Кажи се бе като мъж. Ай, сериозно ли ма видя? Не знам. Лъжец. Тук ли си? Брат, в клипа. Ето, Майкъл! Хора! Добре, свърши време. Някъде да влезе тебе, ще аз да покажа. Не съм слаб, бе, баци. Умре. Орех, тига е, да ми казвам. Едва пред ентелите, бе. Колко няма цели. Слабо ръжяна. Ми се мисли, абе, пей или нещо друго. Си вземи. Как му цели? Отдел мишка, как се казва. Мишка! Това е добър с АВП, а това е добър с... Ето да, бе! Брат, как ти може да те убия, бе? На 70. What the fuck? Последната минута, брат, това хетка ти на дъни хлеб. Бе, вътре къпа само е. Сори, майна, бъди на 1000. Не мога. Не ми се дадат път. Аз съм на 90 живот, брат, ако не може да ми убиш, маля. Какво си купува, бе? Да лечиш, а? Не лече. Отда! Това видя е! Леди Гага! Леди Гага, би за тебе. Уй, да ни казвам. Леди Гага. Чай да го къпваме. Ай, само убийте. Как? 244 хапа съм. Какво е? Аз как да си купа 500 хил. Айде стига! На 200 хапа. Вече. За... Обичам АВП. Аз мразя АВП. Аз си купих АВП. Добре, си някакъв сървър с АВП-то. Какво ще кажеш? Какво викаш? И хора ще върнем, когато намерим някакъв сървър с АВП-та. Да, разбира се. И тата тук сме, хора. Да. Чай малко, аз съм малко за една секунда. Боже, има спитка, бе! О, да, бе, брат, има спитка, какво да го правя? Гледам. Как така ще бързо, бе? Не да има шопер, да. Да, брат, точно шоп. Не спитка. Ти ще ме види! Хората не се беси. После аз ще снимам сам. Да, очаквайте от много. И долу в коментарите ще има моя скайп и неговия. Трахника? Много. Толкова е. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре.